Нумерологична прогноза за месец юли. Какво ви очаква през юли според рождената ви дата, без значение от месеца, в който сте родени? Родените на 1, 10, 19 и 28 число на всеки месец. През новия месец юли може да очаквате съществени промени на работното място. Важно ще бъде да сте дейни и да покажете своите умения, тъй като при някой от вас е възможно да има предложение за повишение или смяна на позицията или пък отдела, в който работите. С парите бъдете добре организирани и по възможност спестявайте, а не харчете излишно. Сега е момента да прегледате разходите и бюджета си. Възможно е да получите наследство или приходи от друг източник. Родените на 2, 11, 20 и 29 число на всеки месец. Месец юли ще бъде период, в който да помислите за себе си и да израснете в кариерата си. Вашите професионални цели и планове може да се нуждаят от преосмисляне. Месецът е подходящ за подобряване на перспективите ви за работа, като придобиете нови умения или намерите нови възможности за обучение. Парите, инвестирани в дългосрочни начинания, ще се изплащат. А в любовен план стабилните връзки ще се задълбочат. Не се претоварвайте с много работа, а мислете позитивно. За всички останали дати може да прочетете в Аз жената БГ.